Stara Zagora is a charming and attractive city, enjoying a verdant embrace and caressed by the rays of the sun, as if made to give joy to the eyes and heart. Stara Zagora. Visit it with your heart. Здравейте, уважаеми зрители на B1B. Ние сме в град Стара Загора и кипи подготовка по провеждане на турнира Bigger's Better Girl Power 2. Това е турнир към ВКН и ще се проведе с участието на 8 жени от 8 различни държави на елиминационен принцип. И ще се излъчи, разбира се, и шампионката на турнира, която ще грабне шампионският пояс. Категорията е до 60 кг. В момента минават задължителните медицински прегледи и проверка на лично тегло на участничките в този турнир. Освен тези 8 момичета, ще наблюдаваме и два мача с българско участие между мъже. Те ще бъдат точно преди финала и ще радват публиката, разбира се, в тази зала в Стара Загора. Виждате атрактивните кадри. Стив Смогър, главен рефер на този турнир. Ето е схемата, по която ще се проведе турнирът. И сега официалното представяне на участничките в този турнир. Стара Загора в Българи, лайв и ексклюзив SFR Sport 5, un tournoi unique et exceptionnel, le BB Girl Power numéro 2. Ce soir, 8 boxeuses et une seule gagnante. Както казахме, този турнир е от 8 момичета, категорията е до 60 кг, елиминационен принцип, четвърт финали, полуфинали и, разбира се, големият финал. Сега да обърнем внимание на тези момичета, които ще се бият за този пояс, който е на вашите екрани. Марина Спасич от Сърбия. Лора Фолеро от Франция. Така наречената Лора Сеньорита Фолеро. Това е първият четвърт финален сблъсък за тази вечер. Dans le coin bleu, Judith Laura Foldvari. Следващият сблъсък ще бъде между Джудит Лаура Фолдвари от Унгария. Elle va défier dans le coin rouge. Elle vient de France. Mallory Kalashnikov. Тя ще се изправи срещу другата представителка на Франция, Mallory Kalashnikov. Troisième combat, le troisième quart de finale. Dans le coin bleu, elle représente la Belgique. Ilham Garma. В третият четвъртфинал ще видим Ilham Jarmal от Белгия. Dans le coin rouge, c'est une compatriote. Nathalie Vischers. Ще се изправи срещу Натали Вишерс. Enfin le quatrième et dernier combat. Le quatrième quart de finale. Elle représente la Bosnie. Zorka. И в последния четвъртфинал остават двете представителки, които до сега не сме обявили, а именно Зорка Стоянович от Босна срещу представителката на домакините от България Илияна Гълъбова. Победителките от тези четвъртфинални двойки ще се класират за полуфинал. И съответно победителките от тези полуфинали отиват на финал. По правилник този турнир ще се провежда в 3 рунда по 2 минути. Правилникът е К1, като само в финала може да се отсъди допълнителен четвърти рунд, ако не бъде излъчен, разбира се, победител от двубой в редовните 3 рунда. В синият ъгъл от Сърбия. Високата 165 см, тежаща 60 кг, с лична статистика от 22 победи. А сега насочваме вниманието си към първият двубой за тази вечер. Първият четвъртфинал в турнира Bigger's Better Girl Power 2 от Стара Загора. Синият ъгъл Марина Спасич
от Сърбия. От Франция. Висока 165 см с лично тегло от 58,6 кг. С официална статистика от 5 победи и 9 загуби. Лора Фолеро! Французойката Лора Фолеро в червения тъгъл. Рефер на двобоя Стиви Смогър! Главният рефер на двобоя, легендата в този спорт, все пак е в залата на славата, Стив Смогър от Съединените щати. Така, всичко е готово. Очакваме първият гонг за този двобой. Всичко стриктно се проверява от Стив Смогър. Не оставя и най-малката неточност около ринга. Гонг за начало на първи рунд. Доста точни удари в началото на първи рунд пласира Спасич. Виждате колко добре скъси, пласира серия от апперкати в тялото и в главата и този ляв прав на два пъти сега проби хубаво гарда на Фолеро. Отново много бързо блокира този кик и с много ряз влезе в къса дистанция и веднага пласира няколко много тежки апъркъти. Ето отново какви хубави комбинации с ръце показва Спасич. Много добре пласира десният си кик, а сега и двете леви колена. Много, много експлозивна. Виждате този десен кик към главата. Много експлозивно, с много скорост го отправя. Много отлична работа в къса дистанция за Спасич. Тук изтървава едно дясно круше Спасич между своите удари. Все пак Фолеро не е за подценяване, не е случайен противник. О, какъв хайкик, точно попаднал в главата на Фолеро. Десен хайкик, много точно попадна над ръката, над ръкавицата на Фолеро. За момента стабилна стои Фолеро, не се е разклатила, но бъдете сигурни, че този кик ще донесе поражение върху нея. Опитва Фолеро сега да навакса изоставянето в първи рунд. Отлично ляв десен. Отлично изпълнение на ляв десен от Спасич. След това виждате тези колена, колко хубаво ги пласира в незащитените области в ребрата. Край на първи рунд. Отличен рунд за сръбкинята Марина Спасич. Доста впечатляващ рунд, показва тя. Има какво да бъде променено в играта на Лора Фолеро, ако тя, разбира се, иска този четвъртфинал да не е последният мач за тази вечер. Марина Спасич изобщо не загуби време в разучаване на противничката. Директно наложи своят стил на игра и закономерно първи рунд е в нейна полза. Точните действия на Спасич. Стив Смогър привиква момичета в средата на ринга и сме готови за начало на втори рунд в този първи четвърт финал от Bigger's Better Girl Power 2. По-агресивно започва Фолеро вторият рунд. Опитва с повече движение с тяло и по-тежки удари от самото начало на рунда. Явно има точни изисквания от екипа си, но виждате Спасич какъв хубав кик в черния дроп. Ляв кик в черния дроп и нокдаун. Лора Фолеро
Дали ще успее да се събере и да продължи двубоя. Изиграни добри първи секунди Фоларо, но спаси, че е много хитра. Веднага видя пролуката в гарда, пласира този тежък кик. Ето виждате как сега се насочва отново в тази зона. Инфантилна зона, попаднал един път тежък удар в черния дроп. Много е лесно след това да се продължи, така да се каже, натискането в тази болезнена зона и да се стигне до отказване. Хубав десен прав сега от Спасич. Отново точен кик в черния дроп за Спасич. Опит на Фоларо за някаква акция, но бързо беше прекъснато това нейно действие от Спасич. Много качествена игра показва Спасич. На пръв поглед е малко тромава Спасич, но тя използва много добре своето тяло. Удара с цяла тежест. Виждате колко добре насочва ударите си. Хубав кик отново на Спасич, този път с десният крак. Спокойно изчаква края на втори рунд. Отново рундва в полза на Марина Спасич. Добре започна Фоларо. Опита се да вземе инициативата, опита се да натисне с тежестта на своите удари, но Спасич, като много опитен състезател в ринга, и поизчака да види къде е пролуката и се възползва максимално добре от създалата ситуация. Виждате колко добре обработи с ръце и при първата възможност, когато дробът беше много отворен, нанесе много тежък кик в тази област и доведе до отбраняването от рефера. Но поздравления за Фоларо, събра се, успя да завърши втори рунд, даже имаше моменти, в които се опита и да опонира. Много е тежко. Всеки, който се качва в ринга, знае, че удар в черния дроп е много трудно нещо за преодоляване. Мигновена болка в цялото тяло и много трудно за 10 секунди може да се възстановиш. Начало на третия рунд в този двубой. Последен рунд в първият четвърт финал от Bigger's Better Girl Power 2. Страхотен ляв прав от Спасич. Отново много добре пробива с левия. И веднага последва десен кик. Добро движение от Спасич. Явно вече и тактически се подхожда към двубоя. С повече движение, с по-малко единоборства. Разбира се, това е турнир, който не е само от един матч и няма нужда от излишни контузии, при положение, че води толкова убедително. Отново спира много добре с ляв прав. И още един много тежък кик в областта на черния дроп и пореден нокдаун. Брутален кик в черния дроп успява пласира Спасич. Продължава Фоларо. Аплодисменти, разбира се, за това момиче. Мъжки характер показва Фоларо. Много трудно се продължава след такава болка в черния дроп. Междувременно отличен кик с десният крак в главата на Фоларо. Много тежък десен прав пласира Спасич. Сега това коляно отново попадна в областта на черния дроп. 30 секунди до края на този двубой. Хубав лоу кик сега от Спасич. Пореден хубав кик в главата пласира Спасич. Отново хубав десен прав с крачка в страни. И тези леви прави, които вече се убедихме, че много добре го владява Спасич. Край на рунда, край на матча, край на този първи четвърт финал в турнира. Абсолютно заслужена победа за сръбкинята Марина Спасич. Показва отличен кикбокс с много, много сериозна заявка за спечелване на този турнир.
доста добре подготвена изглежда. Много добре успява да намери пролуките и слабостите в гарда на опонента. Изчакваме официалното обявяване на победителката от този двубой и да видим следващият четвъртфинал какво ще ни предложи. Ето Стив Смогър привиква кикбоксьорките. Очакваме да се вдигне официално ръката на Спасич. Жан-Филип Люстик подаде съдийските фишове на дикторът и очакваме официалното обявяване на победителя в този двубой. Съдийско решение е състезателката от синията гал Марина Спасич. Заслужени аплодисменти за Марина Спасич, разбира се, заслужени аплодисменти и за Лора Фолеро, която показа много мъжки характер, продължавайки този двубой след двата много тежки нокдауна в черния дроб. И така, Марина Спасич очаква своят опонентка, която ще се излъчи от следващия четвъртфинал.